Триъгълникът на властта. – 11 януари 2025 година. Само да не си помислите, че като има нов президент, големият сатана, ще се промени нещо сред слугите. Нищо подобно. Слугинският менталитет е неизкореним. Днес другарката Теменушка, която незнайно как и поради какви качества, като изключително противна буля, е финансов министър, е в Брюксел, меката на онова, което се нарича Европейски съюз, с коленопреклонна молбичка да лиши родината си, то не че има за нея такава, от суверенитет. Българския лев, който е кръстен на апостола на свободата след левския му скок на Кале Мегдан в Белград. Във все още българския Белград по време на легията. Но това са подробности. Важното е, че има ново редовно в кавички правителство. Не, че служебното няма същите правомощия. Даже Конституционният съд се изказал в независимо в кой си състав, така наречен, че се ползва с абсолютно същите правомощия. Важното е да са във властта. И най-вече онези наследници на терористите от преди 9 септември, партията, номенклатурната партия, която не знам защо се казваше Българска комунистическа, после се прекръсти на Българска социалистическа. Не, че има нещо общо с дядото Димитър Благоев. А тя си е българска номенклатурна партия и мисля, че повече няма да помирише парламент. С оглед на остатъците, които са в нея и така наречената смешена учиндолска партия, че има такъв народ, който да верва на чалгари, простаци и измамници. Севте. Те нямаше да помиришат парламента, ако не ги беше подкрепил Доган, Сокола и най-вече ниската избирателна активност. Нищо не очаквайте от правителството на Желязков. То е продължение на правителството Багрянов и Муравиев. И тъй като източния фронт вече само на Европейския съюз ще се срине, с него ще се срине и тази така наречена власт, редовна, правителството на Желязков. Просто събира мнения в коментарите как да се казва следващия съд, след държавния, който е регламентиран в Търновската конституция, и народния. Как ще се казва? За да има България въобще. Това очаквам.